Здравей, от аз съм Вичопроц и с мен са Нита Ер и Айрон Мен. Той ще гледа с Флай. Аз мога да го дръм. Как спамвам мобове на Нита Ер. Те ще са скелети, крипари и зомбита. Почваме след 3, 2, 1. Много ми... Има скелети, спокойно. И за съжаление малко ми цепи. Малко да те посрещнем, като добре дошъл. Благодаря. И само ще да се слуша в духа. Не е крипър. Сега те с крипър и знаете малко... не е крипър. Тиква. Замери си. Не видейте. Само да си откупая. Само да си откупая. Както видях, ти пръкна нагоре. И да, малко скелети да го пострелят. Добре, ще го изчакам да яде. Не яде ли са? Да, ама не. Ако умра, тук са на нея скелета. У мене са. Не. И изстрелваме го като... Че да къде съм помислил на острова, да? Да ти живо и здраво. Я наоборот. Добре, сега ми цепи леко. Скелети! Пускам. Не да гледаш? Ало? И да, много лаго тия. Искам да цапна валява. Пангор. Да, бе. Къде отиде? А, така! Малко да те пострелят. Да те пресрещнат. Който спира. Айде избухните, бе. Иде. Така, браво. Ти живо и здраво. Значи умрял и...
Знаете ли, че смуткам минута най-голямото? Да убия и аз един скелет. Ай, тук едно и да ключа на къп. Дай ми леко. Ага, и сега. Искаш ли стол так? Да. Добре, ще дам един крак. Каза, че не иска. Дам аз един крак. Аре, къде изпрягате с мъже? Сега, бе, човек, написах столта на едно две. Че не мога да решат в сървъра да ви спустили. Вижте, ако можеха да рушат тук сървъра, дори резиденцията ще ви спусти, да стане с вашата къста. Точно за ти съм направил. Като хората. Чу, къде е? А, така, сега те прецаках тук. Сега, бе, Сега малко ще пострелят. това с телефон, само да гледам. Сега, бе. Малко да те пострелят. Аз нямам букве, дай съм букве. Кесо и не иска. Чакай, ще много. Чо, пише телепортина да гледам. Не можеш ми да прескелета. Охо, май се засилил за някъде. Ай! Крипа не смога да играм. Намерим. Ей, не да. Запни. Не да, я малко наблизко. Кухер. И също. Ай, тя пни 30 крипа. Включи гола на крипа. Запни го. А тъй, браво, скелет. Сега искам някой игре, чакайте да се наявам тук. Почна е скелет. Сега тя е нормални вещи. Искаш ли? Не. О, знам кой ще пусна. Вещи, нали? Не дай само вещи, ти ще ме убият направо. Дай, че му дадете на предното ти и след това и крипъра ще му довърши. Сега да видим. Нали за ти снимам? Вижте, моля. На спам. Абе, без пълна, бе. Добре, това да нормално. И също зрива, брат. Заглушаваме послание, дайте спрети. И сега нямам... И да, ще снимам до 9 минути и няколко секунди. Някъде към 10. Да. Не тук. Там. Ами, много здраве. Видях скелет. Ето функционалното. Ого, какви пари, очаквам да те ама нищо, какво е станало с спавна, бе? Мага! Добре, газите пожара. Добре, това беше мен, малко фейл и айде.